Си вземем пици. Хала. Пичи ли ще си вземате, бе? Идиоти. Мръсници. Гледай ги, те ще си купуват пици. Гледай го кафе идиот. Кости. Кости. Ще видим по-късно. О, мале! Вкусно. Добре, Динера! Аз съм Данката Иванов и ще снимаме някакви ту. Какъв си е? Махил. Това е нашето пътешествие. Да, извърна. Много. Тук е съдъш на съдет. Брат ми! Просто да не казвам. Гаси си народа! То много шумно, бе! 1:30 и няма Не ви кое. препоръчвам. Да. О, дай да че още едно да се покая на хората как ям, бе! Май, този към няма врата. Гледай го. Този брато си е очукал вратата мъжка. О, искам му джипсам колата на този. Запречеш ми пътя. Бип-бип! Бип-бип! Бе! Опленка. Ако си чакай. Езда иска! Баба ти е тролфейс, да знаем. Всички знаят на този Данката, баба му е тролфейс. Всички го знаят. Всеки имам въпрос към тебе. Какво Кой мислиш искаш за ти? догито? Много готин пич си. А ти се каптан с Паркос? И той. Обаче, Да ви кажа ако ли той нещо? гледа този клип, искам да го питам. Защо не помага на тези, които не са си купили Майнкрафта, само тези, които са си купили Майнкрафта? Те малко тъп, защото съм си само за... Много се е разглезил. Знаеш, много си се разглезен. То смешно ми каза. Кошките. Ядат стилопор! Стилопор! На баба кокошките ядат стилопор! Всички знаят. И ще вече по-късно тази вечер. Няма да е вечер, спокойно. Спокойно. Тук ги няма бабичките, тук имаш и едни бабички. Дед постоянно си кихат като луди. Ти за 2 часа не можеш да снимаш. Че 2 часа може да снима, ама той телефончи направо. Лудо, бейби, лудо. О, де. На баба кокошките Ядат стилопор! така. Само това правят на баба кокошките. Само стилопори Всеки ядат. град си някакъв наш пишки. Как спиш? Иван Ловец на пишки. О, мага, то си е голям ловец. Своята не може да се улови. Какъв си е? О, не, от махлата. Бата с малъ, бе. Малъта. Махалата. Барненската мала. Бананската мала е най-добрата. Айде, чой. И е пълно с цигани. Цигари! Ама че огромна цигара. О, вкусотики. Вкусотики. Снимаш ли се? Да, бе, снимам, бе. Нека сега продължаваме пътешествието. Да. Към къщите си. Към къщите си продължаваме пътешествието, да. Към къщите ни, брато. Който иска ви да бис на Майнкрафт, може да ми пише. Ви да бист. Какъв е този мод, бе? Да, бе, ви да бист. Пишите, ама си кажи скайп. Vasco.Беков. Така. Пишите! Чуеш, ма? Къде да пишете на моя скайп? Little.Dani2. Така. Аз своя няма да го кажа. Те ще ви го пратят. Стъки 2011. Така. Ама не стуки, а стаки. Не стуки, ей! Яче, я видим стингите. Те не са станали много, бе. Повече, бе, Знаем та. Айде, сега ще продължим. Това там е червената шапчета. Да, червената шапчета. Вижте, червената шапчета. Да, мамино. Къде си ти? Лено, къде
чести! Чакайте ми да се взема. Обаждаш се на мама. Ай, миличко. Баща ми каза. Чай. Ай, чао. Чао. Ай, иде, то ще си взема ключите. Кажем чао на този пич. Чао, чао. Сега ни продължаваме нашето пътешествие. Много ясно. Гаси кикавицата. Абе, той е много кикава. Много. Вижте небето, бе. Вижте го. Вижте го, кой е готин. Небето наредено като за нищо. Небето наредено като телчица. Телчица, толкова добре. Браво на Бога, направо го наредил хубавичко. Ама сега да не го обиждам. Я че видим тук копиш. О, байбисер, фурна, производство на закуски. Да, ама нямам пари. Шефе. Копиш тук, не те знаем. Разписание беше ми там. Разписание. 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 Ма не се притеснявай, не се притеснявай. Где се притесняш? Защото ни где се притесняш? Който е даскал, никой даскал. Училище Камен или къв е там, Карабаджиев. Ни учим Славейкото. Славейков, да без. 14 карат, 1 грам злато, 14 карата, 40. Мани, то много скъпо е, много скъпо. Марба, господин. Марба, господин! Да знаете, не сме толкова тъпи, колкото очаквате, ама са легаем просто. Следващите клипове са по-свестни. Това не си е пак нашия първи клип. Марба. Бой! Реджеп! Реджеп Иведик! Реджеп! Представете сега Реджеп Иведик. Кой е за Реджеп Иведик? Не знаете, добре, няма да ви обяснявам. Да, що Не не го знаете? Няма да ви обяснявам. На баба кокошките Ядат стиропор. стиропар. Така, тук някаква полянка. Да им разкажем вид. Разказвай вица, който аз си разказах. Добре. Имало един човек, който отишъл с колата си до бензиностанцията. Отишъл и нали колата му била пълна с бензин отгоре. Но им казал да налият в пръстена му 1 литър. За 1 лев, извинявайте. За едно лич! За 1 лев, точно. Налял им оня. И го питал защо ще, за какво ви е. И той отговори. Дага. Бой! Искате ли още един вид? Не искат виц. Айде, чао хора, това е за днеска. Утре ще се видим, коментирайте, харесайте и всичко. И да знаете, на баба кокошките ядат стиропор.